бъдем заедно на това събиране. Благодарим на домакините от градска библиотека Паисий Хилендарски, Асеновград, за любезното домакинство на тази проява. Благодарим повече, разбира се, на Движение Харта, благодарение на което ще имаме тази лекция с дискусия. Само две думи да кажа за Движение Харта, за тези от вас, които са чували, знаят нещо, но може би недостатъчно. Движение Харта е движение с нестопанска цел, което се е поставило за цел да повдига въпроси и дискутира въпроси, свързани с светогледа и най-вече с християнския светоглед. Може да кажем, че статистиката говори, че вече 8 година правим такива прояви с Движение Харта, тъй като се установи, че първата проява е била през 2007, вече сме 2015. Може да научите повече за проявите, които сме имали тук и които Движение Харта провежда подобни дискусии в страната с лектори от местни, както и от чужбина. Електронното списание, което виждате в долния десен ъгъл harta.bg.info за тези от вас, които ползвате интернет. Там може да се познаете и с различни статии, свързани с дейността на Сдружението. Тази вечер темата е направена така, че да е предизвикателна. Свободата, за която се струва или не си струва да умреш. Наши лектори ще бъдат доцент доктор Тодор Велчев от Софийския университет. Може да го аплодирате. И адвокат Наталия Христова. Така че аз няма да им вземам ролята като водеща на тази дискусия и ще дам думата. Как ще заповядайте и добре дошли в Асеновград. Благодаря. Да виждаме тези ствола ми изглеждат малко ниски. Виждате ли добре отзад? Защото... Сложихме функциони да са малко по-удобно, обаче ако не ги виждате отзад... Може би е по-удобно да сложим някакво по-високи ствола, за да може да се виждаме. Надявам се за хора, които дойдат по-късно, че има там отзад места. Да, мисля, че така сме по-високо и може да се виждаме. Ами аз благодаря също за възможността отново да направим такава дискусия в Асеновград. Както спомена Георги Желев, имаме вече малка история в този град с толкова история. И това е чест и радост за нашето сдружение. Радвам се, че днес имаме възможност да проведем и дискусия. Предишните пъти съм гостувал само аз. И както вече чухте, темата наистина е много актуална и много важна за нашия съвременен свят. Ще направя така едно въведение към нея. После с Наталия ще развием някои размишления и след това ще имате думата за въпроси и за коментари. Ще се радвам да се получи една истинска дискусия, която класически ще започне между нас двамата, да се надяваме да прелее така към всички останали и да също да се включите. Въпросът, от който изхождаме в тази дискусия, не подлежи на спор днес между никой. Между никои хора. Този въпрос е животът върховна ценност ли? Всеки човек ще се съгласи, че животът, неговия собствен, както живота на неговите близки, животът на неговите съграждани е една върховна ценност. И през последните години ни се налага все по-често да си го напомняме това, защото един относително сигурен доскоро, поне демократичния свят, беше разтърсен от терористични атентати и от кръвта на множество невинни жертви. И настоящата година, 2015, започна също с такова напомняне, че животът е върховна ценност.
с разстрела на цяла една редакция на сатирично списание в Париж, Шарли Ебдо. Изглежда, въпреки че животът е върховна ценност за всички нас, изглежда, че в този свят има немалко хора, за които това не е така. Нито собствения им живот е върховна ценност, щом са готови да го жертват в терористични актове, нито пък живота на другите. И най-естественото обяснение е, че светът е погодял, или пък най-малкото много се е объркал. Но и това сигурно не е много далеч от истината, но едва ли може да ни даде пълната картина, едва ли може да ни даде едно задоволително обяснение. Когато се отхвърля животът като върховна ценност, за тази система, за това отхвърляне, явно стоят други ценности, които са по-висши от живота. И победата над една такава система на терора минава през разбирането на нейните ценности, а също така ни предизвиква нас самите да осмислим своята собствена система от ценности. Тоест, уместно е да се запитаме дали ние, нормалните хора, в кавички, нямаме някои други ценности, които в определен момент сме готови да поставим над своя собствен живот. И българската история, и в частност наскоро от миналия ден на Васил Левски, 19 февруари, ни подсказват поне една такава ценност – свободата. Българската национална революция, която достига своята кулминация в делото на Левски, преминава под знамето свобода или смърт. А за днешния демократичен свят свободата на личността, свободата на словото също са поставени на пиедестал и заради тях си струват всички опасности и жертви. Ето, например, след разстрелите в Париж на 7 януари се проведе една гигантска демонстрация, в която взеха участие много политически водачи от целия свят. Тази демонстрация не трябваше ли да каже именно това? Да кажеш, не се страхувам да застана зад свободно заявената ми позиция, не се страхувам дори, ако трябва да умра, да застана зад свободата на словото. Да кажеш, дори готов съм да умра за свободата на словото. Така че, както примерът на Васил Левски, така и настоящата епоха ни призовават да осмислиме свободата като съкровенна ценност. А също и случаите, когато тя има върховенство над собствения ни живот. Тъкмо за това искаме да поговорим днес. Каква е тази свобода, за която си струва да умреш? И има ли свобода пък, за която не си струва? За нас, българите и европейците като цяло, естествено да мислим, че свободата е ценност, за която си струва да умреш. С други думи, ако продължаваш да живееш, а пък ти е отнета свободата, като че ли животът става нещо безсмислено. И тогава се питаме, какви са върховните цели на свободата, които да надскочат хоризонтите на нашия живот. Тук ще дам думата на Наталия да развие мисли в тази посока. Като човек, който се занимава с право, при изграждане на теза или антитеза, аз обичам да слагам, доколкото е възможно и допустимо, дефиниции на понятията, с които ще работя. И затова си поставих за цел в днешната дискусия заедно да се опитаме да намерим дефиниция за понятието свобода. Според повечето философи това е доста трудно определяемо понятие, защото неговата тайна се състои в динамиката на духа, в таинството на самия живот. И затова свободата има преди всичко духовни измерения. Тя може да бъде опитана, вкусена, разпозната, осъзната само в рамките на нашия духовен опит.
По тази причина тя не се корени нито в нашата душевност, нито в нашата физическа природа, която е подчинена на много външни закономерности и е принудена да се съобразява с тях. Тя е духовна категория, която навежда мислите ни преди всичко към идеята за Бога, който е началото и края на всичко видимо и невидимо, и който стои дори преди самото битие, в което ние съществуваме, и преди нашето собствено битие. Свободата, чрез тази първична спонтанност на духа, човек дефинира самия себе си. Опитва се да намери собствената си идентичност. И собственият ни духовен опит ни води до две познати форми на свобода. Изначалната свобода, свободата, от която човек тръгва, както я нарича Ерих Фром, свободата да. Това е свободата, в която е заложена в дълбоката ни човешка същност. Това е свободата, чрез която ние можем да направим своя избор към истината и към доброто. Сама по себе си обаче тази свобода не е гаранция, че човек ще направи непременно този избор. Избор към истината и към доброто. И смятам, че личната съдба на всеки един от нас, пък и съдбата на човечеството, която всеки от нас познава чрез библейската история за Адам и Ева, показва, че в потенциите на тази свобода се съдържа и възможността човек да избере злобата, да избере противопоставянето на битието, на различните реалности на битието, една спрямо друга, в резултат на което да се отдели от източника си на свобода, от божествения център, и да превърне свободата в нейния пълен антипод, в анархия и в робство на онова, което е избрал. Тогава питаме се, има ли изход в някаква друга форма на свободата. И житейски опит на човечеството като цяло, пък и личния опит на всеки от нас, вярвам, ни води към втора форма на свободата. Свободата, към която човек се стреми. Свободата, която се превръща в цел на неговото съществуване. Свободата, чрез която той се опитва да постигне най-изконните си въжделения, мечти, желания. Основното предназначение на тази свобода цели да избави човека от резултатите на първата форма на свобода, от така наречената зла свобода, която се е превърнала в антипод на самата себе си, която го е довела до робство и до анархия. В стремежа си да реши този проблем, втората форма на свобода се стреми да предопредели избора на човека към непременното добро. Така тя в този си, вярвам, добър стремеж, реално лишава свободата от нейния истински смисъл, защото заменя тази спонтанност на духа с организация на духа. В резултат на което на човека се налага отвън, по принуда, избор на някакво необходимо добро, с което той трябва да се съобразява, което трябва да спазва. И в този смисъл тази пък втора форма на свобода води до авторитаризъм и до подчинение на човешкия дух на тоталитарно управление. И виждам, че като гледам аудиторията, по-голямата част от нея сме живели в недалечно минало, в което
един строй имаше претенции да ни доведе до необходимото добро чрез подходяща предварителна обработка на човешкия дух, на човешката душа и който имаше претенции, че извън неговите критерии за добро няма друго добро и такова добро на практика е непостижимо. Тогава тези две форми на свобода реално се превръщат в несвобода, в антипод на самите себе си и човечеството и човека отново е изправен пред екзистенциалния въпрос: има ли свобода изобщо и още повече свобода, заради която си струва да живееш и съответно да умреш. Да, като слушам тези разсъждения, се връщаме наистина към въпроса: има ли свобода, за която си струва да умреш? И излиза всъщност, че страшно много хора в историята са умрели заради свобода, заради която не си е струвал. Умрели са заради някои от тези две изкривявания на свободата и всъщност те са самопогубни. По един или друг начин такива хора са се заблудили. Така че търсенето на отговор относно големия въпрос, относно спасението от свободата, ние трябва да се отърсим от някои разпространени заблуди. Аз искам да обърна внимание на две много разпространени заблуди в нашата съвременност относно свободата. И условно ги наричам свободата противопоставена на закона и свободата противопоставена на нравствеността. И двете ги наблюдаваме много около нас. Съвременният човек носи в себе си една несъзнателна представа. Тя пропива буквално цялата заобикаляща ни култура, че законите са нещо, което ограничава свободата на личността. Заговорете в произволна компания за закони и норми в обществото и средностатистическият човек около вас непременно ще изломоти нещо за личната свобода, която мнозинството ограничавало, защото налагало определени закони, определени правила. На това гордо същество и презумне му минава, че мнозинството всъщност мисли точно като него. И от това не проистича нищо добро за държавата, а и за отделния граждан. Защото и в една проста игра на карти, за да стане, пак са необходими някакви правила. А в сложната игра, каквато представлява живота на едно цяло общество, с всичките му сложни взаимовръзки, правилата задължително трябва да се превърнат в закони и трябва да се създадат институции, които да бдят за спазването на тези закони. В противен случай никой не може да бъде сигурен за живота си, за имота си или въобще да бъде уверен в ползата от своя труд. Общество, в което думата свобода е равносилна на произвол, не е свободно общество. Гражданската свобода предполага законност и върховенство на закона, равноправие, ред, мъдра административна уредба, да не бъде човек зависим от произвола на управника, от мудни чиновници или от корумпирани съдии, а да може спокойно да разгърне своите възможности, да има свободата да предприема, да има свободата да планира своя живот. Тъкмо за такава свобода се е борил Левски и това е имал предвид, когато е отвърнал. Питали го, известна е случката, кой ще си сложим за цар, като освободим България. Той е казал, ако е за това да си имаме цар, няма за какво да се борим и сега си имаме султан. Но на знамето ни ще пише чиста и свята република. Извън споровете дали републиката или монархията е по-добро управление, от контекста на тези думи много ясно се разбира за какъв тип държава се е борил апостола на свободата. Да има равноправие и върховенство на закона за всички и да не важи старата българска поговорка "царят дава, ама падарят не дава". Тоест пълна противоположност на Османската империя с нейния ориенталски дух, с потисничеството на раята и с куп недъзи, които, за голямо съжаление, влачи и днешната наша демократична република, плюс тежкото наследство от комунизма.
Всъщност заблудата свободата срещу закона е една типична злоупотреба с тази свобода, да, за която каза Наталия. Защото свободата да бъдеш себе си, тя не зависи от обстоятелствата, не зависи от принудата на закона. Тази свобода може да носи удовлетворение, дори когато са ти ограничени много други свободи. Хора, които са преживели времето на комунизма, много от тях в затвори и в лагери, хора, които са били поставени при много тежки условия, говорят, свидетелстват от собствения си живот, че те са имали свободата да бъдат себе си, независимо от тежките ограничения. Явно Левски е имал друг вид свобода предвид, която включва свободата да бъдеш себе си, но предполага и нещо повече от нея. Защото, както знаем, той е казал, ако печеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Това не е, със сигурност не е свобода, която се свежда само до това да бъда себе си, но една свобода, от която ще печелят всички. Това е по въпроса за погрешното противопоставяне между свободата и закона. Стрелите на така наречените свободомислещи хора днес са насочени повече срещу нравствените норми. Тоест, тук има една друго противопоставяне. Свободата срещу нравствеността. И това е духа на Шарли Ебдо, който от вас си е дал труд да видим какви всъщност карикатури са правили тези хора. Далеч не е само тези на пророка Мухамед, което стана повода за касатницата на 7 януари. А който от вас си е дал труда да погледне какви други карикатури постоянно сте публикували в това списание, ще разбера, че всъщност големите стрели са срещу всяка нравственост, срещу всякакви съкровенни ценности, срещу всяко нещо, което човек носи в себе си и той има за него една сила много по-голяма от силата на какъвто и да е закон. Нравствените норми, казват такива хора, такива са много, не само карикатуристите от едно сатирично списание. Нравствените норми, казват много хора днес, те са една конвенция. Една конвенция, която е наложена, за да могат хората да върват в определено русло и лесно да се управляват. Една конвенция, която закрепостява човешкия дух. Ако в обществения живот, да, съгласни сме, трябва да има някакви законови ограничения в името на общия интерес, аз обаче в личния си живот, като свободен човек, нямам нужда от такива ограничения. И всъщност фундаменталната грешка на едни подобни разсъждения е, че в един кюб се поставят и юридическите, и моралните норми. Все едно и едните и другите се одобряват с мнозинство и се прилагат със сила. Но нравствените устои не се утвърждават от парламента. Те не стават валидни, когато някакво мнозинство гласува за тях. Обратно, моралните принципи, от които се ръководи отделната личност в обществото, определят доколко в държавата има законност. И в крайна сметка какви са нейните закони. Ако няма достатъчно хора в една страна, за които има святи морални принципи, дори и най-съвършеният закон няма никакви шансове да бъде наложен и да осигури благоденствие в държавата. Устройството на една държава, в която, да речем, християнството е имало или има силно влияние, със сигурност се отличава от устройството на една държава, в която атеизма е бил воинстваща идеология в продължение на 2 поколения, както е България. Като погледнем от този ъгъл, привидното противоречие между нравствени норми и свобода изчезва. И се оказва, че всъщност законът е една своеобразна реализация на свободата. Опит да устроим живота си според това, в което вярваме и което е наша същност. Доста странно е твърдението на някои хора, че макар човек да е подчинен на природните закони и да не е в състояние да ги измени, той, видите ли, има свободата да променя нравствените закони, които по дефиниция са от по-висш порядък спрямо природа. Защото тъкмо нравствените норми са това, което ни определя нас като хора, чрез което ние сме нещо различно от останалите биологични видове.
Но според този възглед, който все повече се добива влияние в съвременния свят, човек има свободата да посегне на своята собствена дефиниция. На това, което го определя като човек, а именно нравствеността. Тук пък ще кажа, Наталия каза за по-възрастните измежду нас, тук пък ще дам пример за по-младите, които по цял ден са на компютъра. Знаете, че компютрите се управляват от един набор от програми, наречен операционна система. Ако ми позволите такава аналогия между човека и компютъра, свободата на човека да посегне дори на нравствените си норми, според този възглед, това е все едно компютъра да има свобода да изтрие собствената си операционна система. Знаем какво става. Ако това е възможно, какво става, той представа да бъде работеща машина. Ако това е възможно при човека, означава, че той ще погуби това, което ще само погуби това, което го отличава от останалите биологични видове. И това според някои се нарича автономна етика. Правото на човека сам да си определя етика. Плодовете на тази автономна етика са видни, впрочем, днес. Те не са от вчера. Тоталитарните общества също отменят нравствените норми и се опитват да наложат някаква друга нравственост. Това го каза и Наталия. Много от вас го помнят и са го видели. И от избора на такава автономна етика се стига в крайна сметка до потъпкване на личната свобода. Човека, който не се подаваше на такова преддефиниране, комунистическия термин беше превъзпитание. Този човек ставаше по дефиниция враг на народа и отпадък в борбата за едно ново човечество. И в борбата за един нов морал, в който убийството, кражбата и лъжата получаваха своето оправдание, светлината на някакъв абстрактен и нечовешки принцип на равенство и справедливост. Днес обаче има едно съвременно превъплъщение на тази автономна етика от тоталитарните общества и за благозвучие, то е наречено от своите създатели политическа коректност. Отново се предприема един грандиозен опит да се предефинира човешкото същество и да се отмахнат всякакви негови специфични качества, които той има по естеството си. Пол, раса, умствени способности или пък ограничения. И всички те се свеждат до някакъв вид опции, пак ще дам пример с компютрите, набор на готово дадени възможности, които може да си избереш според желанието. Единствената свобода, която е дадена на човека, е да си избере профила, но без да знае всъщност кой е. И без да му се дава възможност да търси и да открие кой е. Без да се дава възможност на тези, които знаят кои са, да го заявят на висок глас, защото не е политически коректно, видите ли, да кажеш на висок глас кой си и в какво вярваш. Защото, смята се, по този начин ти натрапваш на другите своите убеждения. Може да чуете много такива приказки, които кратко ви възпроизвеждат. И коварното на тази нова форма на автономна етика е, че тя е привидно демократична. Тя развява знамето на толерантността и правото на свободен избор. Но да попитам, що за свободен избор е това? Ако това е един неинформиран избор. Ако това е един избор, в който не може да се стигне до диалог, до дебат, дори и до спор, ако щете, при който дори не можем да се поставим свободно различни идеи и да видим кои от тях отговарят на истината. Става дума за една същинска манипулация, която осъществява целенасочено чрез медиите, а в бъдеще вероятно и чрез училище. И за една същинска репресия, която е не по-малко опасна от някогашните комунистически репресии. Преди нямаше свобода на словото, защото само партийната линия беше вярна, така се казваше. А сега по един перфиден начин се ограничава свободата да изразяваш мнението и несъгласието си, защото видиш ли всичко било ценно, всичко било еднакво ценно и не си бил толерантен и коректен,
ако държиш на твоето мнение. Тоест, толерантността е издигната в единствен етически императив, в една етика, която парадоксално не може да каже, що е това човек. Или не иска да го каже. Твърдението, че е допустима само една етика, чийто единствен закон е да си толерантен, всъщност е дълбоко нетолерантно към всички останали възгледи. И според мен последствията, в които политическата коректност, не дай Боже, се наложи, ще бъдат изключително тежки. И всъщност вече ставаме свидетели на това. Европа, заспала своя политически коректен сън, няма духовни сили, оказва се да се противопостави на нови форми на радикализъм и на тероризъм. Независимо дали произхождат от исляма или от новата евразийска идеология на Путин. Но ще спра до тук с примерите, защото Наталия има още нещо да ви каже. Въпрос. Аз като човек съм силно впечатлена и засегната на дълбоко личностно ниво от трагичните плодове на тази автономна етика, за която Тодор говори преди малко. Тези трагични плодове разтърсиха съвременна Европа в началото на тази година и всъщност поставиха съвременния европеец и Европа като такава пред сериозни екзистенциални проблеми. И аз намерих в пресата едно от първите изявления по повод на случилото се в редакцията на Вестника. Това е изявлението на моя колега, който е адвокат на този вестник, не веднъж съден и осъждан в съда заради своите карикатури. Ето накратко неговия коментар, почти веднага след събитията. Той казва така: вестникът само защитава свободата на изразяване, макар че плати тежка цена заради това. Тази мисъл и тази позиция ме наведе на един съвсем човешки въпрос. Израз на какво и какво точно изразява тази свобода? Незачитане на чуждата сакралност, която определя идентичност, която ни е чужда, тъй като е родена в непонятен за нас културен контекст, идентичност, която не приемаме, не познаваме и отказваме да приемем и да опознаем. Упражняване на свобода заради самата свобода, без цел, без съдържание, лишена от тази спонтанност и динамика на духа, или в безпардонна демонстрация, както спомена преди малко и Тодор, към каквито и да било ценности, духовни или религиозни, без оглед на техния произход. Към какво добро, към каква истина ни води такава свобода? И може ли смъртта да стане причина и повод за героизиране на посягането на чуждата светая светих? Питам се, пък питам и вас. Надявам се да се получи добра дискусия на тези теми. С това, разбира се, бързам да кажа, че тероризмът като ответен отговор на тази демонстрация на свобода, в кавички, също е един своеобразен израз на нейния антипод, един своеобразен израз на несвобода. Защото той е акт на хора, които са лишени от собствената си идентичност, поради което таят омраза към всеки друг, който се стреми да я намери или който я е намерил и я демонстрира. Така че Шарли Ебдо, проблемът Шарли Ебдо за мен представлява един сблъсък на две форми на несвобода.
И тук бързам да подчертая, че такава ответна реакция, като терористичната в Париж, е погрешно да се приписва на всяка религиозна идеология. И в този контекст аз правя съществена разлика между християнството и исляма, защото истински свободният християнин намира своята идентичност в личността на един жив Бог, от който е получил своята свобода, поради което не може толкова дълбоко и сърцевинно да бъде засегнат от подобна демонстрация на свобода от страна на вестника. Знаете, че обект на такова грозно опозоряване е и била и Светата Троица, не само символите на мюсюлманската вяра. За разлика обаче от християнството, исляма определя човешката идентичност и това е важно да го знаем в контекста на съвременна, непрекъснато ислямизираща се Европа. Ислямът определя човешката идентичност чрез система от правила, така че не чрез свободата на духа. Така че всяко посегателство върху тези правила, върху тази система всъщност представлява посегателство върху идентичността. И целият сблъсък протича и в един много специфичен контекст, за който преди малко и Тодор говори. И тук отново искам да се върна към идеята за това, че по-скоро към въпроса, който поставих в началото на моето изложение, възможно ли е да намерим изход от сблъсъка на двете форми на свобода, за които говорих в началото. Ами, според Бердяев, християнството предлага такъв изход и в една трета форма на свобода, и това е свободата на, както той я нарича, свободата на благодатта. Благодатта е акт на божествената любов. В този смисъл тя самата е свобода, тъй като е породена от любовта на Бога и не е причинена от външен натиск. Нейн обект е човека, нейната тайна може да бъде усетена само в опита на личното общуване с Бога. Нейн обект е човека като венец на Божието творение и назначението й е да просветли човешката душа отвътре. Т.е. да изкупи човешката душа от избора на злото, от злото и да я доведе към избора на доброто. Но това да не става чрез външен натиск и чрез принудителен избор на доброто, а чрез промяна на човешката природа отвътре, чрез силата на любовта. И в този смисъл благодарение на тази благодат, свобода, демонстрирана от вестника Шарли Ебдо, е възможна само в Европа с християнски корени, само в християнска култура. Такава свобода е обективно невъзможна в ислямска култура, да речем. Но продължавайки размисъла си за третата форма на свобода, свободата на благодатта,
тя е толкова безкрайна и неизчерпаема, колкото безкраен и самия Бог. И ако се отърсим от така човешкото си тесногръдие, ще видим, че ние сме непрестанен обект на тази благодат. И когато човек достигне до това просветление на духа, че да може да я разбере и да я усети в пълнота, на него не му остава нищо друго, освен да я приеме с благодарност и да продължи да я очаква с увереност. И ако мога да дам дефиниция за благодатта, колкото и това да е невъзможно според мен, тя означава, че Бог ме обича толкова много, че аз не мога да направя нищо, чрез което и заради което Той да ме обича повече, но не мога да направя и нищо, чрез което и заради което Той да ме обича по-малко. И именно в тази трета форма на свобода е екзистенциалният изход за човешката свобода, за свободата на духа, такава каквато ни е подарена от Бога. Свободата, избавена от злото и избавена в същото време и от необходимото добро. Постигането на тази свобода исторически и на лично ниво става възможно чрез идването на въплатената благодат на земята, в личността на Бога човека Христос. Така, първата форма на свобода, Божията свобода, се помирява с човешката свобода и тяхното сливане става възможно чрез изкуплението на кръста. Защото на кръста Христос низхожда в изначалната свобода, отнема от нея злото и става въплатената истина, която не прилича на истините от този свят, тъй като не ни принуждава с нищо отвън да приемем тази истина. Това става чрез силата на благодатта, чрез промяна на сърцето отвътре, с любов. Тогава, благодарение на тази промяна, човек добива и свободата да разпознае в разпнатия Христос своя Бог и да намери в Него и своята лична идентичност. Така че това е отговорът, моят отговор на въпроса: има ли изход от злата свобода и от добрата необходимост? За мен това е единствения възможен изход. Мислех да кажа още нещо по-пространно, но предлагам да оставим повече време за въпроси и за вашите коментари. Това, което ми се иска да добавя и което ми хрумна, значи ние говорим за нуждата на човека от свобода, за неговия стремеж към свобода и дори за свобода, за която той е готов да умре. Говорим същевременно и за неговата отговорност, защото тези два примера, които посочихме за изкривяване на понятието на свобода, означава, че човек забравя за своята отговорност. Забравя за своята отговорност към обществото, което се изразява чрез законите в това общество. Забравя и за своята отговорност към самия себе си, която се определя от нравствените норми. И в крайна сметка, така разбрах посоката, в която ни поведе Наталия, в крайна сметка се оказва, че нито свободата, нито отговорността могат да бъдат осъществени напълно без любовта.
Тоест, има една такава своеобразна троица в човека, и която е наистина някаква троица от негови върховни ценности. Свободата, любовта и отговорността. Се замислите, нито едно от тези неща не може без другите. Една любов, без да има отговорност, би била една тиранична любов. Една свобода, без да има отговорност, би била една анархия и произвол. Кои други комбинации останаха? Една отговорност и свобода, но без да е наситена нуждата на човека от истинска любов, изпразват някакси живота му от съдържание. Така че има една такава тайнствена връзка между тези три неща. И може би в нашето съвременно общество това не се осъзнава, и това е също една от причините за тази... Можем вече да говорим не само за духовна криза в България, можем да говорим, за което сме говорили впрочем тук, в Асеновград, преди години. Можем да говорим за духовна криза не само в България, може да говорим като цяло за духовна криза на европейския човек. Защото е забравил тези неща, които са, впрочем, не са толкова сложни. Те са определяли мисленето и живота на европейците и на българите векове наред по един или друг начин. Но някакси страшно са се размили в днешно време. Ако направя едно сравнение на съвременния европейски човек с семейните отношения, той ме прилича на едно непораснало дете. Защото тези изкривени представи за свободата са точно както е непорасналото дете. Да речем, свободата в кавички на детето да ругае когото си иска и да прави безобразие. На нещо такова ми прилича такава свобода от сорта на свободата Шарли Ебдо. В същото време едно друго дете смята, че свободата му да набие всички в махалата и да бъде най-силния и да не се съобразява с никого, това е истинската свобода. И къде е мястото на благодата тогава? Ами това може да се каже отношението на любящия родител, който наблюдава тези деца и си казва, бе, тези въобще знаят ли за какво става дума в живота? Още са малки. Човек се противи на истината, всъщност докато не е дозрял за нея. И това е християнското разбиране за благодата от тази гледна точка. На човек трябва да му се даде време с търпение и разбира се с отношение на любов, да дозрее, да изпита свободно, много допираме до свободата, да изпита свободно някои неща, за да се устреми към истината. Така правят и всички добри родители. Да, някой път се налага да наказват децата си, някой път се налага дори да им ударят някой друг шамар, но в крайна сметка добрият родител е, който търпи с благодат. Казва, един ден това дете ще прогледне и тогава ще търси, само ще потърси истината, само ще потърси доброто. Но какво се случи в Европа в последните векове? Детето до там се разглези, продължавам с тази аналогия, че то забрави всъщност кой е неговия родител. Европа забрави своите християнски корени и то продължава да се държи като дете. Естествено, че едно дете, ако няма примера или взаимодействието със своя родител, то няма как да порасне. И докато един ден това дете, което продължава да се държи като дете, разбира, и то по един болезнен начин, че в този свят не е никак безопасен. В този свят той има истински страшни врагове и те не са неговите родители. Детето трябва да порасне при тежки условия, а пък то не знае как. И продължава да не иска да знае кое е. Отказва да се промени,
А дори, ако говорим за духа на Шарли Ебдо, продължава да се поругава със своите родители. С други думи, моята теза, с която искам да завърша нашето тук изложение и да оставим време за дискусия и въпроси, е, че съвременната постхристиянска цивилизация затъва в един тежък инфантилизъм. А пък в същото време е изправена срещу много сериозни заплахи, предизвикателства, на които не знае как да противостои. И издигайки свободата във върховна ценност, се изправя пред истината, че за тая свобода може да трябва да се плати и с живота, и се плаща с живота. И интересно е какъв изход ще намери вече, ако говорим на ниво неотделен човек, което засегна Наталия, а на ниво общество и цивилизация. Така че предлагам да ви дадем време за въпроси, т.е. дискусията да прерасне от нас към вас. Аз имам въпрос. Да. Говорихме, стана въпрос, доктор Велчев, за двете правилни схващане за свободата, срещу закон и срещу свобода и срещу нравственост. Възможно ли е понякога в името на свободата да застанеш срещу закон, за да запазиш нравствените си критерии? Всяко ли послушание на закон е неправилното действие спрямо свободата? Ако дам примери с Левски, той също е застанал срещу закон. Тоест, ако трябва да обобща, има ли закон, срещу който ли си струва да заставаш, или нравственост, срещу която ли се струва да заставаш, и да заставяйки си срещу тях да бъдеш свободен? Много хубав въпрос. И всъщност той показва, че трябва да има някаква иерархия, на която човек се подчинява. Закона трябва да има върховенство, но до определено ниво. И над него трябва да има нещо друго, в името на което законът може да бъде поставен на заден план или дори да му се противопоставя. Всъщност историята на християнството, понеже вече засегнахме конкретно християнския поглед върху тези проблеми, изобилства с това. Християнството е една вяра, която е утвърдила иерархията на властите в съвременните общества. Забележете, че именно християнската европейска цивилизация ражда понятията за законодателна, изпълнителна и съдебна власт и ги разделя. Дълго време преди това в историята не е имало такова разделение. Царя е колил и бесел, както се казва. Той е решавал и съдебни дела, той е водил и войни. Към него са се отнасяли дори по нравствени въпроси понякога. Но това разделение идва също в резултат от развитието на християнската цивилизация на Европа. В същото време свободата на съвестта, за която говорим днес, е издигната като едно висше право, включително и в колкото са запознати в основополагащите европейски документи, че човек става с една право на съвест, свобода на неговата съвест, в която поне на хартия му дава възможност и право да се противопостави на закон. Тоест има една иерархия, в която нещата се променят. Нравственото, това го споменах и по-рано, нравствените ценности на хората, това, в което вярват, за което се борят, те трябва да влияят и да променят в крайна сметка законите, за да може да се стигне до едно все по-справедливо и благоденстващо общество. Пита се тогава, има ли нещо, което е над нравствените ценности? И коя е нравствеността? И коя е нравствеността? Мислеше, наистина ето в това отношение има също една голяма разлика между християнството и исляма, например, понеже Наталия засегна този въпрос. В крайна сметка и цялата история на християнството показва как някои нравствени ценности са се изменили, не радикално, но те са допълнени, станали са по-дълбоки и са достигнали една
по-голяма пълнота. Нали, ако човек сравни какви са били някои нравствени разбирания в Стария Завет и как те са преминали в Новия Завет, вижда в цялата юдео-християнска традиция едно задълбочаване и усъвършенстване на нравствените норми и в крайна сметка на всичко се издига поддържанието на самия Бог. И всъщност Христос е неговия въплатен син, чрез него Бог се е изявил максимално, така че човек да може реално да му поддържава. Забележете, че в исляма това е абсурдно. Бог е напълно различен от човека, той е напълно трансцендентен, някъде далеч, както в стихотворението на Вазов за Перощица, Бог далече през гъстия дим гледаше на всичко тих, невъзмутим. Това не е християнския Бог обаче. Не знам защо Вазов точно такъв образ на Бога е нарисувал, може би в предлицето на цялата тази трагедия, която се е случила. Вик на отчаяние. Вик на отчаяние. Но всъщност в исляма бездната, която дели човека и Бога, е толкова дълбока, че е абсурд да говорим за Бог като модел на нашите нравствени ценности. Нравствените ценности на човека в тази система са просто сведени, ниспослани, ако използваме религиозната терминология на исляма. Те са дадени и човек просто трябва да ги следва и да ги изпълнява. Без да може да си обясни защо, така е решил Всевишния. Докато християнския отговор това отразява, нравствените ценности в човека отразяват характера на самия Бог. И в този смисъл те подлежат на усъвършенстване и на задълбочаване. Не искам да използвам думата усъвършенстване, да не разберете, че просто може да отменим някой ден нравствените ценности и да постигнем по-висше. Не, подлежат на задълбочаване, на по-дълбоко осмисляне и прилагане в нашия собствен живот, колкото повече човек разбира, колкото по-добре човек започва да разбира Бога. И в този смисъл той стои на върха на иерархия. Колкото по-свободен човек се чувства чрез Бога и в Бога, защото ако влезем отново в нашата тема за свободата, съвършената свобода, тя не се подчинява на външен натиск, на външна необходимост. В същото време Бог иска човек да избере доброто, да избере Него, защото Той е символа на доброто. Чрез Него се изчерпват границите и същността на самото добро. Но този избор в духовния свят никога не може да бъде осъществен чрез насилие. Това противоречи на същината на самите духовни закони и реално превръща свободата в несвобода. И затова тук на помощ идва силата на благодата, т.е. Бог променя сърцето отвътре. Т.е. Той озарява човешката природа, за да я доведе свободно, чрез нейния избор до приемането на тази нравственост и на тези нравствени закони. Така те се превръщат в част от самата човешка природа и водят до нейното качествено изменение. Само по този начин е възможен този качествен скок на човека, без той да е резултат на принуда. А веднъж станали част от същината на човека, вече те стават неизменно цяло с самия човек, с самата личност. Така изглежда много, не е никак лесно. Отговорът изглежда много простичък, но всъщност не е лесно това да става факт и тази борба продължава през целия ни живот. Но всъщност е възможно. Това е добрата новина, че е възможно. И в контекста и на вашия въпрос, да, в определени случаи е допустимо да се изправим срещу закона в името на тази нравственост,
защото духовният свят ни въвежда в битие от качествено нов порядък. И защото закона, дълбоката същност на закона, духа на закона, защото той също има дух, колкото и странно да звучи понякога това, духа на закона е да въплъщава именно тези нравствени ценности в себе си. И ако трябва да дам някакъв по-конкретен отговор на вашия въпрос, по-синтезиран, всъщност допустимо е да се изправим срещу закона, тогава, когато той не отговаря на това свое основно назначение. На своя дух. Но в същото време именно тая свобода, която ни е заложена от Бога, определя рамките и границите на нашия бунт срещу закона. И тези граници никога не могат да изискват от нас да нарушим чужда духовна конституция, т.е. да принудим някой друг да приеме на сила нашите нравствени ценности. Защото това означава да изменим на самия Христос, на това, в което вярваме. Добре, други въпроси? Аз имам един въпрос. От ваша гледна точка, като казвате, че Шарли Ебдо представлява една свобода, която е неправилна, трябва или не трябва да се позволява конкретно на Шарли Ебдо, но като цяло, да продължава да изразява своите си гаври с каквато да е вяра или разбиране на който да е човек по света? Това е малко вече въпрос и на законодателство, защото все пак това е в рамките на държава. Истината е, че преди 100 години, да речем, във Франция, това все още не е било възможно. Защото християнските нравствени норми все още са били приети от мнозинството хора. И ако това не би се възприело чак толкова като дълбока обида спрямо вярата, както и тя каза, християнска гледна точка, в крайна сметка, с какво може да ме обиди и засегне същностно дълбоко другия човек, който, да речем, просто не разбира в какво вярвам аз. Но ако не е от обида срещу вярата, 100 години по-рано това би се възприело като проява на крайно лош вкус. Да го наречем така. Просто едно липса на домашно възпитание, бихме се изразили на български, на което са му дали възможност да се изразява свободно и да влияе на много хора. За мен лично естественият начин е да се формира обществено мнение. Обществено мнение, което разбира за какво става дума, и това обществено мнение, чрез своите представители в законодателната власт, да кажем, да постави определени ограничения, в рамките на които е възможно или невъзможно нещо. Например, порнографията, въпреки че съществува, за съжаление, като явление, е регулирана от съответните законодателства, не може да се разпространява навсякъде свободно. Ако се пускат такива филми в телевизии, те трябва да са в строго определено време или в строго определен канал и така нататък. Според мен събитията тласкат в тази посока да осмислим границите на допустимото и да се формира едно обществено мнение, което обаче наистина трябва да бъде най-напред информирано, което и аз казах. Да не се действа въз основа на първични реакции от страната на когото и да било. Първо хората да разберат за какво иде реч, да осмислят къде е проблема, какъв е проблема и така да направят един информиран избор, което би било и отговорно решение. Защото прибързаните решения обикновено са безотговорни и почиващи на недостатъчно вникване в проблема. Тоест, аз за това пледирам да се формира едно обществено мнение и хората да преосмислят в крайна сметка ценностите си. Ако тези ценности продължават да са валидни и за невярващи хора в някаква степен, тогава трябва да има някакъв вид ограничение пред безконтролния цинизъм. А това обществено мнение възможно ли да бъде
формирано правилно без тази трети вид свобода, която Бердяев ли, как беше този автор казва. Възможно ли е това да стане, ако общественото мнение, съставено от общество, от хора, няма тази свобода, трети вид свобода? Възможно ли е? Свободата на добрата. Да. Ами, Откъде ще дойде? Е въпросът. Ако трябва да отговоря така по-прагматично на този въпрос, бих продължила мисълта на Тодор за формиране на обществено мнение и всъщност за създаване на среда на нетърпимост към подобни прояви, която естествено би довела в един момент до безмислието те да стават факт от нашата действителност, просто защото никой няма да ги търпи, те няма да имат този ефект, който в момента предизвикват. Но за да стане това, е необходима обща духовна традиция, обща духовна спойка на обществото, което създава такова отношение на нетърпимост. И се връщам към и аз като Тодор към малко по-стара Европа, когато може би по-млада. По-млада? Да, по-млада Европа, в която мултикултурата не беше завзела чак толкова голяма част от общественото и културно пространство и в която инерцията на християнските духовни ценности беше все още силна и оказваше влияние върху общественото мнение, върху формирането на културния облик на отделния човек, без значение дали той конкретно вярва или не. Но колкото по-угасва тази инерция, тя почти вече е спряла, и колкото повече Европа се заинатява в това да се върне назад към своите корени, които исторически са християнски, толкова по-невъзможно би станало това чисто по обективни причини. А благодатта човек трябва да озрее за нея, за да я осъзнае и да я вкуси, да открие тая истина. За да го направи, той трябва да има най-малкото желание за това и да бъде провокиран за това. И аз се надявам тези трагични последици в крайна сметка да разтърсят Европа и да я поставят пред сериозен размисъл върху този неин екзистенциален проблем. Какво излезе? Млада Европа е зрял мъж, по-стара Европа миналото дете. Така излезе. Има парадокси в историята, нали? Дългата история не винаги е гаранция за мъдрост. Има и обратни процеси в историята, за съжаление. Мога да вметна нещо във връзка с това, с което стана в последния въпрос. По-скоро е невъзможно това да се случи и събитията го показват, тъй като от моя гледна точка може да се съгласите и не, за да стане дискусия все пак. Реакцията е, че едно незначително, нищожно списанице с много ограничен тираж, след като, така да се каже, напълни памперса, стана многомилионно списание, което продължава да приема повече хора като симпатизанти и подкрепящи го вместо дух на нетърпимост към такова едно отношение, показва, че без тая свобода на благодатта всъщност не може да се очаква, че детето ще озрее само. Има много повече работа, трябва да се свърши, за да има тая свобода на благодатта и тя да формира това обществено мнение, което ще бъде мнение на търпимост или нетърпимост, мнение, което ще формира нравственост и оттам нататък ще доведе до свобода, почвайки с духовната. И за мен като вярващ човек това е определящо и думите на Христос, като казва, ще познаете истината, тя ще направи свободни. Не става въпрос за политическа свобода или свобода на изразяване. От свободата
която олицетворява в момента печално станало известното списание във Франция. И за мен има някаква вид иерархия, за която и доктор Велчев спомена по-рано, е, че без духовна свобода е немислима и политическа свобода, немислима и свобода на личността. Има някакви псевдосвободи, има някакви лъжесвободи, има някакви илюзии, с които се хранят хората, политическите общества. И всъщност без тая трета вид свобода на благодата няма как да се формира ценност, нравственост и търпимост към неща подобни на това да се усмива сакралното в човека усещане. Ако помниш, всъщност такива едни гласове, макар и не толкова духовно обосновани, се надигнаха в началото, след събитията и първичната реакция на обществото беше тези хора, които в крайна сметка се опитаха да поставят тези въпроси, които ние в момента поставяме тук и разискваме, те бяха някакси оставени, те бяха малцинство, бяха изолирани от обществото, бяха заклеймени, нали, като едва ли не като хора, които подкрепят тероризма, макар да не се стигна до подобни крайности. Аз съм напълно съгласна с теб, че това е невъзможно без третата форма на свобода. Но благодата е и търпение един човек или в случая едно общество да съзре и да порасне. И то даже в божествена гледна точка е дълготърпение, което е така не до край познаваемо и разбираемо за нас, защото Бог има и тая специфична способност да предознава, т.е. да знае дали едно общество или един човек ще съзрее в крайна сметка или ще порасне. И въпреки това продължава да дълготърпи, нали, заради тази благодат. Нашата роля на християни тук е да се опитваме да, ако изходи от символиката, която Тодор използва преди малко по отношение на инфантилна Европа и взаимоотношенията родител-дете, всъщност отговорността на един родител, т.е. нашата отговорност като християни, ако този родител е християнството, е да насочваме вниманието именно към тази благодат, т.е. да се опитваме да възпитаваме обществото в наличието на тази благодат. С надеждата един ден то да озрее, за да я познае и да я приеме. Защото в крайна сметка някога духовната му родина е била християнска. Аз мисля, че най-голямата свобода е свободата от греха. Когато Исус каза, ако Сина не ви освободи, няма да бъдете свободни. Значи свободата не зависи от човека, от личността, а зависи от Бог. Когато Бог каже, а човек не знае кога ще бъде освободен, да кажем, от алкохола, или от похота, или от завистта, или от користолюбието. Той не знае, бори се, иска да бъде освободен. И вика, утре ще бъде освободен, не може, полага усилия да бъде освободен, не може. Господ вика, когато аз се освобода, значи Господ, човек може да иска да бъде освободен от стремеж към богатство. Обаче Господ, когато го освободи, тогава, значи Господ и той иска да бъде човек освободен от богатство. Обаче има една пречка, едно препятствие, което Господ не може да го преодолее. Той не стремеж към богатство не е от Господ, а от неговия противник, а той неговия противник, той властва тук. Нали, на много места в Евангелието пише, този свят не е от Бога, този свят е на лукавия.
Значи той тук и Господ среща голями затруднения да може да освободи своите, които викат непрекъснато към него. И кога ще чакам да му освободиш? И не го освобождава. И човека умира и не може да се освободи от похота, от желанието към жена. Защото той казва, всяко пожелание, като видиш жена да пожелаеш, ще се прелюбодейства с нея. А кой може да победи това желание, пожелание? Бог само може, човек не може. Значи човек е безсилен. Ама това не значи, че не трябва да полага усилия, да се съпротивлява, да вика, да го принуждава, да го натиска на Бога. Боже, от теб зависи, освободи ме. Айде, ти си казал, ако освободиш, ще бъдете свободни. Ама след като не е свободен, значи Бог не го освобождава. А причината, че не го освобождава, е, че противникът тук е по-силен от него. Това е един важен въпрос, който също е добре да засегнем. Какви са реално силите, които противостоят на свободата в този свят? Ние говорихме тук за злоупотреби със свободата или за неправилно разбиране за свободата, но малко засегнахме въпроса за силите. Даваме конкретни примери от историята, било тоталитарен режим или пък такива идеологии за автономна етика, за политическа коректност. Но какви сили стоят за това? Така ще преформулирам това, което каза господин. Тези сили, една от основната тяхна характеристика е, че те са скрити. Те не се изявяват явно, като източник, но всички виждат техните последствия. И тук вече са големите спорове, нали, дали злото произхожда от човека, дали злото е свръхчовешко. Това е само по себе си една друга много дълбока тема. Между другото сме засягали тук също преди години. За злото и страданието. За злото и страданието темата. Но така или иначе, съгласен съм, че борбата е много сурова и тя преминава през цялата история на човечеството. Християнството има тази оптимистична перспектива относно нейния край, въпреки че предупреждава колко сурова е тя. Както в живота на отделния човек, борбата за неговото собствено освобождение от неговото собствено зло, така и в обществен план, когато се сблъскваме с различни прояви на злото, било то по-хаотично или пък организирано и целенасочено зло. Християнският поглед е, че финала е оптимистичен, защото нещо вече е направено в тази вселенска битка срещу злото и това е именно в делото на Христос. В кръст. Затова и кръст е станал символ на християнството. Злото е уязвено, победено в неговата същина. Осъдено като грях, победено като последствие от този грях смъртта. Затова и празнуват християните Възкресение Христово всяка година и не само всяка година, всяка неделя. Дори на някои езици неделя е Възкресение, например на руски. Така че, да, борбата е сурова, борбата продължава в целия живот на човека, както и в цялата история на човечеството. Но поради тази своя, в крайна сметка, оптимистична перспектива, християнството насърчава борбата за свобода, т.е. усилието на човека да приеме благодатта на свободата и чрез нея да помага и на други да намерят тази свобода. И историята показва, че в страните, в които християнството имало силна духовна традиция и духовно влияние, в крайна сметка са отбелязали доста голям напредък, включително и в борбата с обществените надъзи или пороци. Не, че това е изкоренило пороците и недъзите, това е ясно, но все пак има видими резултати в обществен план.
въпроси или коментари? Както адвокат Христова каза, може би това е свободата, до която се струва да умреш търпеливо, както казахте, да обучаваме обществото в тези... Да възпитаваме. Да възпитаваме, да, обществото в тези нравствени ценности. Може би това е свободата, за която се струва да умреш. Имаме светлия пример на апостолите в това отношение. Свободата от богатството е много важна. Понеже ранното християнство, най-големият порок са възчитали стремежа към богатство. Най-големият порок. И сега в момента този порок тържествува. Не само сега, в момента. Изключително често ме обади. Разни вариации там и защото това порок съществува, значи това взима връх. Те убийства. Ако гледаме в Новия Завет като източник на християнското учение. За мани престъпността трябва да се мана парите. Момент, започнете някакъв отговор. Парите трябва да ги манат и малко се едно на две оправ. На всеки друг търгули е необходимото за ядене. Няма чипови леки коли, така нататък. И обществен транспорт. В Новия Завет не виждам никакво ударение върху един или друг порок или недък. Той Исус е казал за пример, вижте птиците. Значи ние трябва да видим птиците как живеят, не птиците да виждат нас. Значи човека, еволюцията на човека е да иде към птиците. Бог се заявява... Да, лети вече със самолет. Вижте птиците как видят. Вие защо са такова? Притесняват. Те нито ранете това и едно псето. Колко по-такова от вас? А вие се търпите с... Самата апостолска група, която е следвал Исус, се издържала с подкрепа и дарение от някои от богати хора, между които някои богати жени. Да прочетете на съответното място в Евангелието от Лука. Със сигурност няма предвид в това изказване Исус хората да живеят като птици. Животните, вика, вие колко сте по-мили от птиците, ако дават примерни птиците да поддържаваме на тях, а ние не можем да поддържаваме на тях. Казва да поддържаваме на него, не на птиците. Има съществена разлика. Повече нас обича от птиците и ни дава пример. Именно. Ние не отговаряме на неговата обич, а птиците отговарят на неговата обич. Затова ги дава тази пример, значи ние трябва да се съдем на тяхното ниво. Трябва да решаваме материалните потребности. А богатството, именно това е излишната вредна вредност. Да, нека да дадем възможност и други да зададат въпроси. Има въпрос отпред, да. Значи той е с оглед извода тук на Иван, че свободата, за която си струва да умреш, е да се държим като зрелите родители. Аз питам конкретни начини, по-практични насоки. В случая с Шарли Ебдо, целият свят, знак на съпричастност, излезе с Жуз Луи Шарли. Да. С тази обява, че те самите се идентифицират с това. Ние не можем да се идентифицираме в контекста и наказване. А как да стоим? Какво да правим? Какво да кажем? И в крайна сметка се оказва, че оставаме безучастни. И колко дълъг път имаме да извървим до това да умрем, за това... Пътя до смъртта винаги е толкова. Да, така че ако имате някакви конкретни насоки или... Просто то вече отмина събитието. Не може да се каже, но така да се... Някаква резолюция се прие. Някаква резолюция. Да. Благодаря за това напомняне. Също съм да вметна, адвокат Христова спомена за това, че има хора, които протестираха срещу смъртта на тези хора, без да казват аз съм Шарли Ебдо. Може би за публиката не е познато.
що за хора са тези, как точно протестират. Така че, може би няколко думи и за това. Да, значи това, което като молите за практични съвети, според мен една от основните наши мисии на християни в света, в който сме поставени да живеем, е да поставяме пред обществото правилните репери, на база на които то да стъпи, т.е. да поставяме добрата отправна точка. Грубо казано, правилната отправна точка. И аз съм сигурна, че тая спонтанна реакция на хората, ако си спомняте, българските журналисти също сложиха този надпис на френски на своите бюра на следващия ден, когато започнаха своите редовни журналистически предавания. Това според мен е спонтанната, естествена реакция на човека, който се противи срещу отнемането на тази най-висша човешка ценност, живота. И на повърхностно ниво, според мен, ако се разговорим или дискутираме с голяма част от тези хора, които заявиха твърдо "аз съм Шарли Ебдо", всъщност ще разберем и ще видим, аз съм почти убедена, че те с това се идентифицират. По този начин се идентифицират и само в този аспект се идентифицират с Шарли Ебдо. Ако поставим въпроса по начина, по който го дискутираме в момента тук, към какво добро ни води тази свобода, каква е истина, каква е целта на тая свобода и всъщност идентифицираш ли се с поругаването на чужди религиозни ценности, на чужда идентичност. Включително и на собствените. Да, включително и на собствените. Тогава аз съм убедена, че броя на хората, които толкова агресивно ще държат тези надписи, ще намалее или поне те ще бъдат свалени наполовина. И всъщност една от мисиите ни на християни е точно тази, да задаваме правилните въпроси и да ги поставяме в истински контекст. Защото Европа е достатъчно объркана в момента от собствената си криво разбрана толерантност, до такава степен, че изкривила понятия, които са допреди 10 години си бяха ненуждаещи се от дефиниция изобщо, разбиращи се от само себе си. И според мен това е тук едно погрешно и неправилно смесване на тероризъм и протест срещу тероризма, ислям, защото не всички мюсюлмани са... Ситуацията е такава и за съжаление възможно е да се получат пак такива сложни ситуации. Той беше лесно, от жертвите са просто обикновени граждани, с нищо не са засегнати. Тогава е ясно на чия страна са всички. Но тук вече е малко по-сложно. Аз смятам, че това е нашата роля, това, което и в момента правим. И просто така се изисква и малко смелост човек да излезе от зоната си на комфорт и да заяви една такава позиция, по-различна. Дори с риска да бъде неразбран, да остане неразбран, да остане изолиран от обществото. Аз всъщност, Жоро, имах предвид журналисти и представители на арт-средите, които заявиха твърдо, че не са Шарли Ебдо, всъщност. Защото именно по тези причини, макар че те не ги изявиха по толкова подробен и ясен начин. И това предизвика едва ли не първоначален такъв шок. Как може да не си? Как може да не си Шарли Ебдо? Значи си терорист. Значи си терорист. Много
свикнали сме много консуматорски да се отнасяме дори към собствените си ценности. Просто искаме една програма, една схема, един етикет, за който едно знаме, за което да застанем без много да размишляваме. И това създава тая хлъзгава основа, в резултат на която се смесват различни понятия от... Те просто са различни категории понятия. Защото този проблем има религиозен контекст, има културен контекст, цивилизационен контекст, ако щеш. Но много мюсюлмани, между другото, обикновени хора, също са се засегнати от това, което се случи, не само заради карикатурите, което е разбираемо, и заради реакцията след това. Бяхме с Тодор на една дискусия в университета по същата тема миналата седмица, точно по това време. Там присъстваше един сирийски журналист, който работи в България. И той каза, аз не искам да се чувствам виновен като мюсюлманин за това, че, цитирам го буквално, двама братя идиоти решиха да откликнат, нали, по този начин. Да, аз съм засегнат от тези карикатури, но тези двама братя не са мои представители. И не са представители на по-голямата част от хората, които изповядват исляма, чиято религиозна принадлежност е тази. И казва ние, защо трябва да се оправдаваме и да се чувстваме виновни заради това, че се идентифицираме с тази принадлежност религиозна. И къде е нашето място? Да, нали, той зададе въпрос. Точно един много човешки въпрос, много затрогващ въпрос. Защото къде е нашето място на обикновени мюсюлмани в целия този хаос? И всъщност именно любовта и благодатта, на които ние трябва да сме посланици, изразители, ще ни научат, нали, как включително и чрез внимание, нежност, разбиране и към тези хора, които питат къде е нашето място в целия този хаос, да бъдем такива, каквито Бог ни е призовал да бъдем и в крайна сметка да изразим и идентичността си. Да, в това отношение може би тези времена трудни и объркани, в които живеем, ще дадат един нов шанс, нова възможност на християнството да излезе от своята така негласна обществена изолация, понякога и самоизолация. Нали, нека да не се вини само, да речем, властта или обществената атмосфера, политическата коректност, за която говорих, която не дава възможност да се изразява свободно, публично християнска позиция или да се водят дебати. Много пъти и самото християнство, самата църква се осъжда на самоизолация, приема тази роля. Но новите времена, тези, как да ги нарека, процеси, които буквално бушуват, хвърлят едно голямо предизвикателство. Вие казахте преди малко, че Шарли Ебдо отминал. За съжаление, мисля, че не е отминало. Това, на което стана символ това събитие в Париж, все повече се надига. Защото Европа от една страна се ислямизира като население, това го спомена и Наталия. Надигат се нови, различни радикални идеологии. Нали? Аз пък споменах евразийската идея на Путин. Значи Европа е притисната от различни места, вътрешно и външно, а в същото време тя доброволно е изоставила своите духовни корени. А когато срещу себе си имаш идеология, още повече религиозна, или работеща с абсолютни ценности, ти трябва да й противопоставиш не някаква аморфна толерантност, а твои абсолютни ценности. Пита се тогава, останала ли Европа в момента, има ли в момента Европа абсолютни ценности? Какво да противопостави? Водещите политици и умове в Европа нямат отговор на този въпрос. Ами наша върховна ценност е толерантността.
Тоест имаше въпрос за резолюцията там. Да, ето точно сега това щях да кажа. И ето сега преди няколко дена, всъщност аз научих преди няколко дена, когато трябваше да участвам в едно предаване по телевизията в предаването "Вяра и общество" на Горан Благоев в събота. Аз го слушах. Да, оказа се, че преди един месец Парламентарната асамблея на Съвета на Европа приема една такава резолюция, която е едно негласно признание, че християнската дума не се е чувала много в обществото, че много пъти християните ненужно са били ограничавани в изразяване на обществена позиция, точно такава формулировка е използвана, ненужно ограничаване на свободата на изява, и че всъщност не трябва да им се пречи, трябва да се даде възможност да се говори открито по тези неща. Тя е естествено като една резолюция на една парламентарна асамблея, там присъстват, в нея участват представители на 47 страни в Европа. Това е много по-широко, отколкото Европейския съюз. Естествено, езикът е така смекчен, внимателен, но де-факто тази резолюция признава, че Европа има проблем и че християните трябва да имат така свободата да бъдат активни в обществения живот. Даже има една точка, която казва, трябва да им се даде възможност да участват по-активно в политическия живот. Вероятно тази точка в резолюцията е насочена към различни видове законодателства относно забраната на партийна религиозност. Което само по себе си е отделен въпрос, дали трябва да се допусне това или не трябва, но всъщност много пъти под знамето на това да няма партийна религиозна основа се пречи въобще да се чуе гледната точка на една конкретна религия в обществото. Тази резолюция, разбира се, тя е подготвена далеч преди събитията в Париж, но така се случва, че нейното обсъждане съвпадна с тях малко след това е било и вероятно това е повлияло тя да бъде гласувана с голямо мнозинство, с няколко въздържали се и само няколко души против. Тези от вас, които са гледали предаването, знаят, че впрочем, нито един български представител не е участвал в обсъждането на тази резолюция, нито в гласуването по нея. Това пък за нас, като граждани на тази страна, трябва да е един знак доколко адекватни са нашите политически представители, когато иде реч за такива въпроси. Мисля, че всички знаем отговора, но понеже ние сме все пак избиратели и граждани, трябва да използваме възможностите, които ни дава демократичната държава, да заявяваме това на глас и дори да оказваме натиск върху нашите народни избраници, като им обръщаме внимание на тези въпроси. Тук за наша чест, за честта на Сдружение Харта, ще кажа, че миналата година, преди евроизборите, знаете, те се проведаха там през май месец, направихме една дискусия в София, в НДК. В НДК, в която може да намерите в YouTube, ако на тези от вас, които ползват интернет, като напишете евроизбори и християнски ценности 2014 година, ще излезе тази дискусия. Тя е записана напълно и може да изгледате от край до край. Ако имате нерви, защото на места стана голям хаос, какво се състоеше тази дискусия? Поканихме представители на политически партии, които участваха в евроизборите, да заявят мнението си по темата Европа и християнски ценности. И за тяхно улеснение им зададахме 3 основни въпроса. Е ли Европа християнска по идентичност? Това беше единият въпрос. Другия въпрос е за някои морални и нравствени въпроси, които се поставят за обсъждане, например въпроса за пола, за половото законодателство и така нататък. И още един въпрос, сега не мога да се спомня, но 3 основни въпроса им зададахме за тяхно улеснение. Оказва се, че, съжаление, нашите избранници, включително и от партии, в чието устав е записано, че те възприемат християнските ценности, са, меко казано, неподготвени по тези неща. Ама най-меко казано. Нещо подобно. Така че гледайте, който не е гледал това, вижте за какво става дума
И ето това може да ни стимулира, дойдат избори, но не само когато дойдат избори, и след избори. Вижте кои са вашите представители в парламента, за които сте гласували или пък които са от вашия район, и да им поставим тези въпроси. Някои от тях дори ни благодариха, бяха искрени да ни благодарят, че сме им задали тези въпроси и да кажат, да, за съжаление не сме много запознати, но много полезно да има такива дискусии. Ето един начин, по който ние можем да използваме възможностите, които ни дава демократичното устройство. Да не говорим, че това е и наша отговорност като граждани, да изискваме от нашите представители, те какво мислят по тези неща. И ако участват в европейски институции, как биха отстоявали тези възгледи. Или пък, да кажем, за мен като избирател християнин, какво отношение имат към християнските ценности? Ако е положително, биха ли ги защитавали, когато в Европейския парламент се гласуват закони, пък с антихристиянска насоченост? Ето тук имаме огромно поле, в което можем да повлияем на обществото. Не само да го просвещаваме, но и да упражняваме политически натиск. Не като партия, като граждани. А тази резолюция може да се сметне като стъпка към излизане от самоизолацията или там, или изолацията? Защото чухме различни, как да кажа, мнения. Рано е да се каже доколко Европа ще се промени отношението към това. По-скоро е, може би, някакъв реверанс, някакво признание. Но дали това ще се превърне в политика е съвсем отделен въпрос. Вие знаете, че това е част от изкуството на политиката. Някой път се угажда и на едни избиратели, после се угажда на други. Политическа толерантност. Политическа толерантност. Така че, нека да видим, да се надяваме, че това е една стъпка в правилна посока, но дали ще има следващи стъпки, е рано да се каже. Нека да видим какви следващи закони или актове ще се приемат. Но събитията притискат. Притискат и не знам. Аз мисля, че голяма ценност е това, което доставя удоволствие на съждение. Особено духовното удоволствие и наслаждение, не сетивното. Източник на духовното удоволствие, това е от изкуството, това е музиката. Обаче каква музика се пуща по най-популярната разпространение на мас-медиа радиото. Радиото е най-популярната мас-медиа по селата и по радиото. Това е вече доста друга тема. Говорим за телевизия. Да не говорим за телевизия. Това е най-голямата ценност. Ценност значи богатство в душата. Като имаш една мелодия, 10 хубави мелодии, като имаш приятелство. Добре, понеже времето напредна, да дадем време за последен въпрос, ако има, защото гледам, че е 8 без 10, моля ви. Трябва да... Най-конкретно да говорим, кое е ценност. Трябва да... Днеска се спираме на една конкретна ценност, свободата. Удоволствието друго. Добре, за да не забравя. Материалното удоволствие са парите. Ма излизаме от темата! Имаме ограничено време, трябва да приключим. Ако има някой последен кратък въпрос, с който да приключим, за да освободим и залата. Да. Има още един въпрос, нека да... Последен въпрос да чуем, моля ви. Ще моля за кратък отговор. Да, и аз. Да. Какъв начин обществената нетърпимост, била тя информирана към обидата и злоупотребата, решава реалния проблем, който е на лице. Какво искам да кажа? Ако някой мен ме обиди, първата ми реакция няма да му затвори устата да не го прави повече, а да се запитам защо го е направил и защо изпитва нуждата да го прави. И от тази гледна точка, за мен проблемът не е дали те трябва да имат свобода да го правят това нещо, а защо изпитват нуждата да обиждат вярата или разбирането на някои хора. И проблемът реално не е тяхната свобода да го правят, а нуждата да го правят. Да. Въпросът ми е как нашата нетърпимост към това нещо решава реално този проблем. Според мен просто хвърля прах в очите. Ако нетърпимостта е
вътрешна убеденост и ако тя е израз на духовните ценности на едно цяло общество, то тогава има смисъл. Да, информираността сама по себе си нали, не би могла да възпре подобни хора да продължават да правят такива неща. И тук нали, е на лице, но би създала едно поле на нетърпимост. Т.е. обективно би свела подобни прояви до минимум. Защото би им налагала санкции, сериозно. Така както в една ислямска държава, обективно не можете да упражнявате тая си свобода, защото ще платите с живота си за това, както и се случи на европейска територия. Там обаче има просто закони, на база на които това ще се случи. Другия аспект обаче на вашия въпрос е свързан с това, че информираността трябва да е подплатена с разбиране на духовно ниво. Тоест, ако аз имам моята идентичност, моя духовен свят, в рамките на който търся тази идентичност или съм намерил тази идентичност, аз ще имам и духовните граници, в рамките на които ще усещам чуждата идентичност, чуждата сакралност. И в крайна сметка тази информираност на мен ще ми говори в рамките на духовността, ще ми говори много повече, отколкото просто като информация. Аз ще признавам тази идентичност. Ако знам, че с определени свои действия, дори без да искам, я накърнявам. А що се отнася до хора, които явно не зачитат чуждата идентичност, защото за такива става дума, тук е вече мястото на благодатта. Едното е обществена атмосфера, която води до определени закони, другата е реално отношение на разбиране на другите хора. Определен подход към другите хора и за това какви са техните действителни нужди. Това вече наистина може да стане в контекста на едно християнско присъствие в обществото, което едната страна може да е нетърпимостта към злото, но другата трябва да бъде действения отклик на реалните нужди на хората. И в този смисъл тези хора наистина имат някакви нужди, незадоволени, които се опитват по един такъв изкривен начин да ги посрещнат и трябва да се намери подход и към такива хора. Защото в крайна сметка те имат някакъв недостиг в себе си, който се опитват да компенсират. Това е много хубаво поле също. Как да разбираме такива хора и как да достигаме до тях. Мисля, че и в това отношение християнството е длъжник. Просто няма поглед върху такива групи в обществото. Добре, понеже вече времето напредва, благодарим ви за вниманието и за дискусията, която се случи. И за гостоприемството. Искам да кажа само като усещане, вкус, който остави тая вечер в мене. Има един парадокс. В ерата на информационното общество се оказва, че хората са неинформирани. И то са неинформирани по най-съществените ценностните въпроси. И това е за мен едно предизвикателство като християнин, за това, че християнството не се е свършило работата. И последните думи на доктор Велчев. Предизвикателството към мен, че има работа, която трябва да се свърши. Ако съм наистина свободен, и то свободен в най-висшата степен, трябва да съм готов да умра за тази свобода. В историята се показва, че има хора, които умират за тази личностна свобода, както се случи с журналистите от списанието, което спряхме толкова често. Има хора, които са умирали за политическа свобода. Най-висшият израз на това, че съм свободен, е дали мога да бъда готов да информирам хората и да съм готов да платя с живота си за тази свобода, че аз съм бил свободен на ценностно ниво. Благодаря за търпението и за всичко, което споделихте с нас. Ще ви каним на нови и други срещи. Надявам се да откликнете пак.
Така че благодарим за вашето време. Всички вас благодарим за търпението и времето. До нови срещи на територията на градски библиотеки или други.